Здравейте, скъпи ученици! Днес с вас ще разгледаме една доста интересна тема, но преди да пристъпим към нея, искам да ви задам един въпрос. Вие какви искате да станете като пораснете големи? Полицай, пожарникар, лекар, фризьор, готвач, фермер? Добре, много хубави професии сте избрали. А обичате ли гатанки? Защото аз съм ви подготвила две. Добре, хайде да се опитаме да отгатнем първата. Щук, брадва и Трион прави всичко в своя дом. От дърво ще измайстори маса, стол, дори врати. Що е то? Търводелец, точно така. Да чуем и втората. Пътува по вълните, платна разпъва смело. Сол в косите му, хоризонтът е дело. Носи карта и компас. Дом му е корабът. Кой е той? Слушай пак. А отговорът е моряк. Точно така, браво на вас. Като вече заговорихме за професии, нека да запишем и темата на днешния урок. Аз записвам на дъската трудът на хората в родния край. Запишете си я вие в тетрадките за работа в клас и като сте готови, вдигнете ръка. Добре. Ученици, знаете, че всеки човек има мечти. Някои от тях са свързани с професията, която искат да работят. Затова още от малки хората учат, образоват се, т.е. подготвят се, за да може един ден да практикуват избраната от тях професия. Затова си запишете първа точка към днешния урок – професия. Това е трудът, трудовата дейност, която човек полага, за да изкарва прехраната си. Това ние наричаме професия. Знаете и от вашите родители, даже и баби и дядовци, че те работят, имат своя професия и по този начин помагат на себе си и на своето семейство. Както и вие споделихте, хората имат различни професии, понякога те зависят от селището, в което живеем. Запишете втора точка – местоположение. Ученици, къде се намира вашият учебник по родинознание? Върху чина, точно така. Неговото местоположение е върху чина. Тоест, всяко нещо има своето място. И това ние наричаме местоположение. Например, хората, които живеят в селата, обикновено се занимават с селскостопанска дейност. Това са фермери, земеделци, шофьори на трактори, които ние наричаме трактористи, комбайнери също. В градовете пък, където има заводи и големи предприятия, често срещани професии са инженер, архитект, счетоводител, банкер и още много други. Затова и професиите имат своето местоположение, според това дали се намират в град или в село. Сега нека с вас да видим първата илюстрация от учебника, да се опитаме да определим професиите, които виждаме и тяхното местоположение. Добре, какво виждаме на първата картинка? Имаме балерина, след това съдия и ватман. Деца, къде се намират тези професии? Да, в града. Добре, на следващата картина какво виждаме? Тракторист, да, може и земеделец да е. Овчар, който наричаме още пастир, и пчелар. Тези професии къде се намират? На село, точно така. А може ли да посочите какви са разликите или каква е разликата между града и селото? Хайде заедно да опитаме. Градът е голямо селище, в което живеят много хора. В него има високи сгради, повече училища, детски градини, магазини, болници, улици с коли и автобуси. Селото е по-малко селище, в което живеят съответно и по-малко хора. В него има по-малко сгради, но повече къщички с дворове, градини с животни, ниви и изобщо повече природа. Важна друга особеност за местоположението на професиите е и района, в който те се намират. Хайде сега заедно да разгледаме следващата илюстрация, в която какво виждаме в началото? Планина, точно така, планински район. И в него професиите, които се срещат, какви са? Резач, миньор, скиор. Да, това е скиор учител, който учи малките деца. Втория район е нива. На нивата
комбайна, жъне. Друга професия срещана е лозар, както и растениевът. Може да срещнем и каква друга професия? Фермер, овчар. Третия район е кой? Морето. Срещани професии в този район са какви? Рибар, моряк, спасител. Може да добавим и хотелиер. Добре. Сега в учебните тетрадки работете по задача първа, като свържете с стрелки, кои професии се срещат в града и кои в селото. Като сте готови, кажете. Добре, хайде да видим. Архитекта свързахте към града. Добре, шофьор също към града. Добре, а животновът към селото. Точно така. Артист към града. Пощальон отново към града. Добре, а комбайнер към селото. Ученици, помислете, може ли някой от тези професии да срещнем и в двете населени места? Хайде да помислим сега. Комбайнер може ли да има в града? Не. Там няма ниви, които той да ожене. А пощальона може да разнася писма, както в града, така и в селото. Може. Затова тук ще добавим още една стрелка. А шофьор може ли да има само в града? Не, шофьор доставя стоките и в селата. Шофьор има на автобус и в селата. Добре. Сега, трябва да знаете, ученици, че има и професии, които не зависят от населеното място. Тоест, ние може да ги видим навсякъде. Тук виждате различни професии. Посочила съм някои от тях. Тези професии не зависят от населеното място. Полицай може да видим и в двете населени места, и в града, и в селото, както и пощальон, шивач, лекар, готвач, учител, чистач, хигиенист, шофьор. Сега съм ви подготвила една игра. Казва се "Познай професията". Посочила съм предмети и вие трябва да свържете към коя професия отговарят. Един по един от вас ще излезе на интерактивната дъска и ще посочва професиите, които вижда. Така, писмото свързваме с коя професия? Професия на пощальон, точно така. А волана с професия шофьор, добре. Спринцовката с лекарската професия, добре. А тези чертежи, изчисления с архитект, точно така. Браво на вас. Интерактивната дъска, на която се намирате и в момента, свързваме с учителската професия, точно така. Тя е свързана с учителската професия. Белезници и значка, свързваме я с професията на полицай, точно така. Микрофон с певците. Добре, а това? Пръчка, но по-скоро деца, това е гега. Гегата е характерна за пастирите. Тези животни свързваме с професията на фермера, добре. Този касов апарат, кошница с плодове, парички. Точно така, с продавач. Тук имаме четка и боя. Това е бояджия. Добре. А този човек, който държи морковче? Да, той е зеленчукопроизводител или земеделец. Деца, защо тези професии са важни, с какво допринасят за нашия начин на живот? Всяка една професия е важна, а ние можем ли да живеем без лекар, полицай, учител, пощальон? Нека да помислим. Какво ще се случи, ако тези професии изчезнат? Всяка една професия допринася за нашето общество. Лекарите какво правят? Те ни лекуват, когато сме болни. Полицай защитава нас от лошите хора. Учителя ни учи на нови знания. Пощальонът доставя на нас важна информация. Шофьорът кара вас, учениците, до училището или до друг град. Също така разкарва стоки до магазините. Но ако фермерите
и земеделците не произвеждат месо и зеленчуци, ние какво ще купим, какво ще се храним? Тоест, ако няма продавач в магазина, може да си купим тези неща? Не можем. Затова виждате как спираловидно нещата са навързани и ако някой от тези професии я няма, се нарушава нашия баланс на живот. Хайде сега да погледнем в учебната тетрадка на страница 8 и да работите по задача 3. Попълнете празните места в таблицата, като свържете трудовата дейност на хората със съответната професия. Добре, ученици, справихте се чудесно. Сега един от вас да прочете една народна мъдрост, която е посочена в учебника. Добре, дървото се слави с плода, човека с труда. Деца, това се нарича народна мъдрост, но вие какво разбирате от това изречение? Виждате на едната картина имаме много хубави сочни круши. Но тези круши ги е родило дървото. Тоест, ние ще славим дървото заради плодовете, които е дало. На следващата картина виждаме едни работливи ръце на възрастен човек, които държат в ръцете си, в шепите си земя, почва и от нея е поникнало растение. Тоест и човека създава, и човека гради, и човекът се труди. Затова, както дървото се цени по плодовете, които дава, така и човекът се оценява по труда и делата си. С други думи, човекът става достоен и уважаван не с думите, а с това, което прави. Всеки труд е достоен за уважение, независимо от професията си. А сещате ли се за друга такава народна мъдрост, която е свързана с труда на хората? Да, точно така. Който не работи, не трябва да яде. Сега, защо професиите са важни за нашето общество? Защо трябва да уважаваме всеки труд? Защото казахме, тези професии са жизнено важни, те са част от нашето ежедневие и ние трябва да уважаваме всеки труд. Той е достоен за уважение, защото с нещо допринася. Трябва ли децата да работят? Ами ученици, ще ви кажа, че вие също имате професия, също работите. Вашата професия се нарича ученик. Вашата трудова дейност е да учите, за да може един ден да пораснете големи и образовани хора и да работите желаната от вас професия. А по този начин вие ще бъдете полезни на нас, на нашето общество. Вие сте бъдещето на нашето общество. Сега за домашна работа искам да направите интервю с вашите родители. Каква е тяхната професия и с какво допринася за обществото? Запишете накратко. А от вашите баби и дядовци съберете информация за професиите в миналото. Аз съм ви записала на дъската, вие виждате, това са гранчар, кожухар, колар, ковач, обущар, такач, килимар. Изберете една и отговорете на следните въпроси. С каква трудова дейност е характерна професията? В кое населено място се среща? Практикува ли се днес? Деца, благодаря ви за вниманието и за участието. Дано един ден и вие да спъднете вашите мечти и да работите професията, която желаете. Хубав ден!